Завърнаха с шампионска купа, златни медали и дипломи от различните категории, с които донесоха слава на морският град. Участниците бяха 4. Гергана Георгиева от 7 клас, Екатерина Димитрова от 6 клас, Орлин Кочумбов и Николай Шиваров от 5 клас. Освен успехите и топлото посрещане, учениците споделят, че дните в Хонг-Конг ще останат незабравими. Състезанието беше трудно, но се справихме добре благодарение на добрата подготовка тук в гимназията. Беше вълнуващо. Всичко беше наистина уникално. Самото преживяване беше чудесно и всичко. Четирите млади надежди на българската математика доказаха своите знания пред 44 отбора от целия свят. Състезанието се проведе в рамките на 4 дни. При гостуването си в Хонг-Конг нашенците успяха да видят и опознаят забележителностите на градът. Младите надежди се надяват до година отново да премерят сили в математиката и отново да завоюват първото място. Равносметката показва, че до момента това е най-доброто представяне на бургаски отбор на този престижен математически форум.